свят, в който качеството има значение, имаме имот, който е изграден така, както се изпълняват проектите от висок клас. Домофон с камера, система за сигурност от централен таблет, видеонаблюдение. Достъпът до имота е улеснен чрез плъзгаща врата към двора и гаражна врата Хьорман, и двете с дистанционно управление, плюс мълниезащита с 40 метра радиус. Климатици Дайкин с управление чрез телефон, 6-камерна дограма с троен стъклопакет за дом, построен да издържи във времето. 2 спални, просторен хол с трапезария и кухненски бокс, баня, тоалетна и мокро помещение. Настилките Chronotex 12 мм паркет. Гаражът е 18 квадратни метра с топла връзка към къщата и склада. Таванският етаж от 130 квадрата, пространство за хоби или релакс. Граф Игнатиево, 789 квадрата площ на имота и 130 квадрата РЗП. Ако имотът ви е харесал, телефонът на Мария е в описанието. Ние сме Явлена Пловдив.